Здравейте! Днес ще разгледаме темата на разстояние сме, имаме ли общо бъдеще. И така, да видим, намислете си за човека, на който искате да зададете този въпрос, или просто енергийно да видим как стои ситуацията в този момент за вас и за вашите отношения. И така, ще поясняваме, ако има нужда, също една колода карти. На разстояние сме. Имаме ли общо бъдеще, общо четене, обща енергия? Изберете това, което резонира за вас. Вникнете в ситуацията и отсейте това, което е най-близо до вас, вашето отношение и вашата ситуация. И така, имате ли общо бъдеще с човека, за когото мислите и сте на разстояние с него? Има чувства тук, има шанс за ново начало. Мисли се практически да бъде подадено сега. Ако човека е мъж, е под едни такива емоции, доста, как да кажа, влюбен, но и малко разпилян, объркан, но е под някаква емоционална такава енергия. Не се знае какво да направи, не знае как да подходи. Мисли, но до никъде не стига. Сега, по тези три карти, естествено ще извадя и още. Говорим тук за нещо, което най-вероятно подбутва човека, иска да осъществи. Има емоция в него, която да бъде изказана, показана, но в същото време има блокаж. Не знае как да подходи, не знае какво да направи, на някакъв кръстопът е в момента и е ситуация, която не вижда как би могъл да разреши на този етап в това време. Ще пояснявам карти. Сега, за повечето от вас, които ще гледат това видео, ще важи, че човекът е някой, с който нямате взаимоотношения на този етап. Защото, да, може да е бил от вашето семейство, може да е собствения, вашия си мъж, с който сте имали изключително хармонична и красива връзка, но на някакъв етап той се е отдръпнал. Сега, защо е станало така? В момента се вижда, че има един период на умереност, на баланс. Сякаш има нужда от някакъв период така на преосмислене, на лечение, да се успокоят нещата. Може би е започнало нещо, което е нямало как поради една или друга причина. Аз ще се опитам естествено да видя защо така се е случило, но не е имало шанса. Шансът е бил даден, но не е имало възможност поради нечие бездействие и не взето решение сега от страна на вас или на другия човек, тази връзка да се осъществи. В момента е в една равна позиция, където не може да се случва нищо. То всъщност се случва, но на едно друго ниво, където ние не го забелязваме. Протичат процеси, но са бавни, ние не ги усещаме тук на земен план. Имало е шанс най-вероятно и за стабилност, за полагане на основи на едно здраво, стабилно семейство, да кажем, възможност за съжителство съвместно, създаване на дом, на деца, но нещо
се е или е започнало и някой е бил с такава идея и не се е получило, или е стигнало до някакъв етап, изживяно е на някакъв етап и след това се е, как да кажа, заключило или тук, по тази енергетика на този крал, който излезе, означава, че мъжът се е отдръпнал, затворил, изчинал, сложил граници, няма комуникация. Може да разглеждаме и бивш такъв партньор, който е бил част от вашето семейство, много близък или сте живели заедно с него. Така. Какво друго бих могла да кажа по тези карти? Има много ситуации. Пак казвам, вие оцелвайте всеки за себе си какво може да вземете и кое би ви помогнало в случая, за да разберете има ли шанс. Все пак това е въпроса. На този етап тук се говори, че нещата са в един застой. Сега, освен, че този човек е изчинал, така, отделил се, отдръпнал се, може да говорим и за крал меч, говори за човек от въздушните зодии, така че ако вашия човек е от зодиите Водолей, Везни или Близнаци, също може да има резон тук. Може да влиза просто в тази мъжка енергия. И сега с другата колода ще поясня откъде са дошли тези тук блокажи. Но защо не е имало? Не, всъщност се е мислило за едно ново начало. Но някакси нещата са стигнали до там да не се развие ситуацията по-нататък. Да не може да бъде отключен този потенциал тук, защото някой не вижда как да го използва. Той е пред него, но не, или просто недорасла енергия тук ми се вижда мъжка, честно казано. Макар че когато става въпрос за взимане на някакви решения и отдръпване от тази ситуация, има много категорично и конкретно решение. Но сякаш в началото е започнало нещо, което може да е било само флирт за някой, може да е започнало много чувствително за други. Сега, тук не ми се говори за никакви тройни конфигурации, вмешателства и така нататък. Вие преценете защо и как. Но ще поясня двойка на меч. Какво означава в случая? Защо тази ситуация не се е развила по-нататък? Може би дамите са били много настоятелни. Обърнала съм колодата. Така, още малко. Да, четворка жезли, четворка жезли. 10 пентакли, дъното и тук. Жената е имала амбиция за наистина едно пълноценно партньорство. Влагала е надежди за, може би, наистина един празник, сватба, тържество, задумяване, деца, обитаване на едно и също пространство, дом, създаването на стабилност. Може би сте били, ако сте дами, сте избързали, настояли, малко прегоряли в тази ситуация и човекът се е отдръпнал и се е затворил. Може би сте искали малко по-бързо да станат нещата, отколкото времето го е позволявало. Но картите много се повтарят от едната и от другата колода и говорим за нещо наистина, което е имало шанс да се случи. Хайде сега да видим защо този човек се е затворил. Пред избор, тя ми се обърна картата. Сега, тук вече става въпрос наистина и за най-вероятно и трети фактор. По
По принцип, когато се появи голям аркан на влюбените, има намесена и трета енергия. Не сте само двамата. Не е задължително. Пак казвам, не е задължително това, но избор между нещо. Избор между вас и друг човек. Избор от ситуация тази или друга да избирам. Да избера ли това моето нещо ли? Невъзможност най-вероятно да се случат така нещата, да се изберете взаимно, защото има нещо друго, което влияе на тази ситуация. Нещо от миналото. Така, човека носталгира. Човека си спомня най-вероятно за този избор, който би довел до пълна десятка чаши, пълна хармония, изобилие, любов, щастие. Но сега предпочитам да стои кротък, да стои някакси резервиран настрани и да не прави каквото и да е. Трябва малко да се почине. Честно казано. По тази енергетика виждам, трудна връзка, кармична връзка. Ето го и дъното на едната колода. Очаква ви някаква среща в дявола и то. Двойка чаша говори за емоционална среща на 4 очи. Но, кога ще предприеме тази крачка този човек? Аз не бих могла да кажа и това не е въпроса в момента, но по следващата енергетика означава, че има зависимост в тези взаимоотношения. Колкото и да си мислите, че вие или той сте ги приключили, това не е така. И най-вероятно ще има развръзка по-нататък, като и 10 пентакли, и двойка чаши, и дявола говори за материализация на тези взаимоотношения. Да, има шанс, но мъжката енергия, от това, което виждам тук, е добре да се почине, да балансира нещата, да излезе от тези, детски емоции, да види ситуацията, защото виждам тук, че дамата, предполагам, по тази енергия, която наблюдавам, че е искала по-бързочко да се случат нещата и може би има едно пришпорване, едно задълбаване много емоционално в тези взаимоотношения, където човека се е почувствал най-вероятно притиснат. Или не е бил готов. Той е в паш, той е в много ниска вибрационна енергия. Нали? Емоционално е незрял, нестабилен. И най-лесното е да се отстраним. Най-лесното е да се затворим. Най-лесното е просто да поставим някаква бариера и граница и да не искаме да работим в тези отношения, поне за момента. Честно казано, аз виждам доста... Ще се почиваме. Да. Има перспективи, имаме едно голямо его, което се показва тук най-вероятно на този човек. Сега може и да е при вас. Помислете, вземете това, което, пак казвам, тук е най-резонното за вас и погледнете ситуацията от своята гледна точка и си помогнете с тази информация, която протече тук на този етап. Има шанси за събиране, има шанси за материализация, има шанс нещата да се случат и то не е приключило все още. Те не са до такава степен размити. Сега, не знам до каква степен ще важи за хора, които са много отдавна приключили връзки, отношения и така нататък, но ако не е чак толкова години да са минали от тази ситуация, виждам, че трябва едно спокойствие, някакси нещата да се
хармонизират, да се намери точната доза на нещо, без да има повече от това и повече от другото или по-малко, а просто да се балансира, хармонизира, да се уточни в енергийното пространство и да се балансира тая самата ситуация. Кърмична, пак казвам, оглеждайте се за знаци. Най-вероятно тези, които ще се препознаят тук в тая ситуация, за който резонира, ги виждат, усещат, наблюдават, чувстват. Не е лесна тази връзка. Няма и да бъде лесна. Не бих казала, че тук няма да коментирам дали има цикличност или не. Това е въпрос за друго четене. Но виждам, че има зависимости, които няма как да бъдат. То се мисли непрекъснато. Иска се нещо от едната или от другата страна. И когато има такава енергийна връзка, която не е прекъсната, ние не можем да се избавим на земно ниво от мислите най-вече за този човек. Така че да, категорично казвам и заявявам, че има шанс, но човекът го оставете малко да си вземе решенията, да се поуспокои, да балансира. Не настоявайте и не правете, ако сте жена, ако сте дама, не правете такива импулсивни действия и ходове, за да провокирате каквото и да е, колкото и да е отдалечен този човек и да нямате комуникация. Не използвайте каквито и да е манипулативни подходи, за да се доберете до него. Не мисля, че би свършило работа това. Изчакайте и нека да видим как и кога ще се прояви тази ситуация, защото тя всъщност не е отшумяла. Тя, как да кажа, във времето най-вероятно ще набере своята сила, ще се задейства и ще бъдете поканени на среща. Това е от мен по темата за днес и желая на който иска такова събиране да го има, поне да бъде осъществена тази среща, за която мислите и искате емоционална, на 4 очи и да може да се изяснят нещата за вас и за вашите отношения и да тръгнат в посоката, в която вие бихте искали. Желая ви късмет и успех! Чао за сега!